Здравейте хора, аз съм Ники по 12 и в днескашния епизод ще си говорим за една тема. Тема, която целият YouTube Shorts обладява. Това са The Green Screen Kids или децата, които се отзовават с зелен екран. Да, знам. Аз преди гледа YouTube Shorts повече ми харесва принцип по TikTok. Но сега нека да почнем с темата. Отзад да бакам това, което виждате, дето сега си играя. И сега, добре. Първо нещо е какво е Green Screen Kids. Green Screen Kids, или да с зеления екран, са деца, които крадат контента на другите хора и го репостват с тяхното грозно лице някъде във ъгъла. Те дори са толкова малки, че аз примерно на първия лул в YouTube Shorts не ги виждам, но вече на втория ги виждам и искам, ето Green Screen Kid, ето Green Screen Kid, ето такова. И заради това искам в коментара да напишете хаштаг Stop Green Screen Kids. Да, добре. Главното на това нещо е, че YouTube това го възприема, че все едно не е като копирайт, просто хората реакват на видеото. Което това е проблема, че не е копирайт. И това е едно от нещата, които искам YouTube да премахнат от цялото приложение. Макар че има малко сабскрайбъри, ама да, пак искам да го премахна, защото примерно на едно видео Green Screen Kid имаше 16 000 лайка. Друго, оригиналното видео, което имаше някъде 3000 лайка, това видео не е известно. Той е на The Green Screen Kids, което не е изобщо добре. Друго нещо, което говоря е, че YouTube не го приема като копирайт. То направо си е копирайт. Буквално тия Green Screen Kids, те буквално сидят през цялото видео препарирани и просто гледат. И ако става нещо яко, просто отлагат устите, да им гледаме. Те буквално това е стилинг контент. Крадат контента. Крадат го, защото примерно сега може да сме се занимавали поне цял ден да правим този видео и накрая едни деца слагат тъпите грозни лица в видеото. Сега вече той малко е прекачал границата, също това е едно от работи, които YouTube иска да я премахнат. Има и още други работи, примерно YouTube Kids, брат. Просто трябва да бъде един цял. Нали? Също така и много други работи. Всякакви работи се добавим в YouTube. И буквално те The Green Screen Kids, като използват микрофоните, те да им се чува гадно и заради това не ги ползват. Тогава направо ще шетна цялото видео. Да. Просто тя The Green Screen Kid, виждате, единственото нещо е, което ме мрази в YouTube. Има много работи. Преди, примерно, хората пак крадат видео и примерно отдолу слагат някакъв човек, дед реагира. И примерно пък и такива съм виждал много преди, където те взимат видеото, в ляво е видеото, а в дясно е
някакви работи, СМА, такива глупости, човек, искам да си гледам нормалното видео, той човек не може да се наслаждава спокойно на YouTube. И да, това е главно за The Green Screen Kids. Казвам заради тия деца, които са 5-6 годишни. А принцип в YouTube правилото е да са 13 годишни. Проблемът е, че те са 5-6 годишни деца. Като гледам сега, даже има деца и хора, които са 20-30 кусор години. Те пък още по-зле става от тях. Ладата, батко. Не е ладата. И да, това е главното за The Green Screen Kids. Надявам се епизода да ви хареса и чао чао и до нови срещи.